Изборът на петият български президент вече е факт. След драматичната политическа развръзка, най-малките граждани на Стара Загора разказват какво мислят. Какво работи българският президент? Не знам. А какво може да прави един президент? Мислиш ли, че има качества на супергерой, например? Не. А президентите имат ли ваканция? Не. Какво работи президента? Строителство. А президента има ли качества на супергерой? Не. А президента има ли ваканция? Понякога да. Какво работи президента? Спасява хора. Значи той е нещо като герой? Да. А президента има ли ваканция? Да, понякога. Кога почива той? Не знам. А президентите ходили ли са на училище? Да. Кажи не! Всяка държава ли има президент? Да. Какво работи президента? Строителство. Защо мислиш, че строи? Еми защото той може и да пише всичко. А какво строят президентите? Къщи. А президентите имат ли ваканция? Понякога. Да, понякога не, но винаги през лятото. А ходили ли са на училище? Да, винаги. Какво работи президента? Работа. Работа. А може ли да е полицай, например, или пожарникар? Може. Какво работи президента? Работи. Какво работи? Компютър. На компютър? Защо работи на компютър? Какво прави на този компютър? Има пари. Кога ходи на работа президента? Когато сутрината. А президентите имат ли ваканция? Понякога да, понякога не. Кога си почиват? Когато имат почивка на обед. А силен ли е президент? Да. Като супергерой? Да. Какво работи президент? Управлява държавата. А кога ходи на работа той? Когато няма почивнини. А как се управлява една държава според теб? Като защитава хората. А президентите имат ли лятна ваканция? Понякога да, понякога не. А мислиш ли, че те могат да бъдат като супергерои? Да. И така да личи, и така е. Като Супермен. Пю, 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 пю.